на Subway Surfer. I am Sensei Young и други така, аз си бях направил с фейсбука ми този динозавърчето. Ако искате, свалете си я. Аз съм много бърз и знам, че няма да ме настигнете. Така аз път назад. Сега ще си бия рекорд. Бия. Другия лево бях да победя един план. Явно мърдът остави позиция, не иска да ме набяга. Явно какъв е проблема. Явно аз наистина съм бил доста бърз. Аз година съм с 5 мили. Аз ще ви напиша името, как се пише. Ако искате си свалете, ако не искате, не се свалете. Аз се надявам, ако да вие да се абонирате на това. И ще ви приема в Академията за снимане. Тази академия, за която говоря, аз я направя. И там има, ще видите най-добрите политически истории. Така че, ако искате, кликнете ни пауч на канала ни. Сенсей Вуй тримата, т.е. другите. Ако не искате, просто не си кликвайте. Не си бих рекордно, но някой път ще си започвам да завършим. Съм да бягам от полицая. Както знаете, аз съм също имал Subway Surfer. Този, който най-много бягане, той печели, той бил краля на това парти. Се казва Subway Party. И пред вас ви казвам, че това е истина, не си измислям. И ако аз бягам, за да стигна синя като колко, то не знам какво ще стане, но знам, че ще стане с нещо велико. Той ще не гледа доста хора в Монтерейка. Другите не знам къде са избирали, защо, но другите не ме интересуват. Аз съм си аз, а другите са си други. Аз надявам всичко прибягам с него. Бягам с реалитетна ситуация. Така че продължаваме. Кликнете ни на пауче, моля ви, на сайта, който ще кача неприемно и Facebook. Напиша в Facebook. И сега ще ви покажа друга игра на име Zombie Tsunami. И с тази игра ще ви я покажа. И така завършваме. Тази игра
тия дъжд. Ще ви покажа една нова игра. Явно това са. Ето как ще ме търсите във Facebook. Под профила Вулгармадон с тази снимка. Там. Ето и моите приятели. Не. Просто някой познавам. Например, това е Леля ми Даниела. Това е Лелинджо дедо. А това са тук майката на Синяна. Не ги познавам хич тези. Тези... Какво? Кой ще си качи снимка? Аз ще ви изпратя неща за сайта и ще ви... И сега започвам да спирам клипа, за да кача неща.